Уважаеми зрители на Поглед Инфо, не е тайна, че сме критични към настоящото правителство на безпринципната сглобка и особено към онези, които дойдоха уж за да демонтират така наречения модел на Пеевски и Борисов, а го затвърдиха и изпраха. Но критиките за политическата безпринципност или безумните действия бледнеят пред това, което ми се ще да изразя, когато говорим за министър Тагарев. Господин министърът на войната най-сетне разкри истинските си задачи и цели. Лъсна защо е изпратен тук и какви са целите му. Пред BTV Тагарев каза, че трябва да се готвим за война. Това, което някои измежду нас подозираха и знаеха преди, вече е официално. Може би лицето Тагарев е вероятно чуждестранен агент, който е сложен тук, за да вкара България в кървавата и братоубийствена месомелачка. И това не го казвам аз. Това сам си признава той, казвайки, че трябва да се готвим за война. Защо да се готвим за война, ако не, защото той и другите като него искат да ни вкарат в нея. И на малките деца им е ясно, че Русия, която още воюва на левия брег на Депър, няма да почне да прави инвазии в натовска България. Не е и тайна, че в Кремъл вероятно не биха отказали след военно възстановяване на отношенията с Европейския съюз, изразени преди всичко в някогашната търговия на стойност 180 милиарда евро годишно и захранването с природен газ, петрол, ядрено гориво, дървесина и ценни метали. Защо Русия би нападнала България, която за нея е стратегически, исторически и идеологически безсмислено, след като това само ще затвори окончателно вратата за възстановяването на сътрудничеството с Европа? Ясно е, че такова нещо няма да стане. Но виж, Тагарев и компания да ни вкарат във войната, това вече е друго. Виждаме, че се опитват отдавна. Впрочем, тук искам да ви обърна внимание на един факт. Въпреки неистовите усилия да бъде верен слуга на САЩ и да се хареса, лицето Тагарев не беше прият в Съединените щати. Тагарев е бил в първоначалния списък на правителствената ни делегация и е трябвало да проведе срещи в Пентагона. Но уж в последния момент е взето решение да не се включва. И не защото във Вашингтон са погнусени от недостойното му и определено немъжко поведение, а защото в Пентагона и Белия дом работят и умни хора. Цели отдели и екипи от интелигентни хора, които се занимават с анализи, статистики и прогностика. И те знаят какви са настроенията в България от социологическа гледна точка. На американците не им е обягнало, че режимът на сглобката се ползва с не повече от 20% подкрепа или по-малко, а лицето Тагарев вероятно е най-нехаресваната личност в страната в момента. Обвързвайки американската политика и благоволение с Тагарев, Вашингтон би рискувал да провали по-нататъчните си планове за България. Още повече, че слуги като господин Тагарев, които се намират в изобилие в България, при балтийските страни и други подобни, често представляват риск за американската сигурност и интереси. Как може Тагарев да е заплаха за САЩ? Просто подобно на прибалтийските си колеги от тежка русофобия и за да се хареса на господарите си, той е способен да създаде истинска геополитическа буря. САЩ и НАТО воюват в Украина. Това е ясно на всеки и почти не се крие вече, но Вашингтон има все още неофициални канали на комуникация с Москва и двете държави внимателно се стараят конфликтът да не излиза извън границата на Украина, защото никой не иска все още термоядрена война и всеобщо унищожение на цялото човечество. Преди години във водещи американски отбранителни и дипломатически издания имаше анализи, които гласяха, че има риск неразумни действия от страна на някои от прибалтийските съюзници на САЩ да разпалят Трета световна война. Днес в този списък трябва да наредим и България на Тагарев и сглобката. И то с голяма степен на вероятност. Защото самият Тагарев ни казва, че трябва да се готвим за война в момент, в който САЩ намаляват подкрепата си за Украина и деескалират участието си в конфликта, както заради президентските избори, така и заради очевидната руска доминация на бойното поле. Ето защо САЩ очевидно не се нуждаят от Тагарев повече. Той е опасен за тях и Вашингтон показва, че доверието му в него е намаляло. Защото Съединените щати и администрацията на Джо Байден не искат заради глупостта и угодничество на един слуга да се провалят напълно изборите в Америка или, не дай си Боже, да започне Трета световна война. И то война в момент, когато Пентагонът е ангажиран не само с Украина, но и с подкрепа за Израел в Газа, а също с директни удари срещу хутите в Йемен, които блокират Червеноморската търговия. Нещо повече, след победата на сепаратистските сили на остров Тайван,
Винаги седи опасността от ескалация на напрежението си с Китай, който няма да допусне провокации и опити за отделяне на суверенна китайска територия от него. В тази напрегната геостратегическа обстановка, последното, от което САЩ се нуждаете, България на Тагарев да направи някоя беля, което да стартира верижна реакция от събития, водещи до вече преки сблъсъци на руските и натовските армии. Сблъсъци, които силите на НАТО очевидно няма как да удържат, защото целият източен фланг на Алианса, заедно с американските части в Източна Европа, вероятно се равнява по численост само на руските сили, да кажем в Запорожие. Да не говорим, че въоръжените сили на Руската федерация са придобили неимоверно голям опит от 2 години мащабна украинска война, а преди това и войната в Сирия и участие на руски военни инструктори в африканските конфликти. В добавка към това, трябва да кажем, че руският военно-промишлен комплекс работи на 3 смени. Русия произвежда над 100 танка месечно, което цялото НАТО съвкупно не прави. Русия произвежда почти 3 пъти повече снаряди, отколкото цялото НАТО. Военноморските сили на Русия за тази година са заложили да пускат на вода по 1 нов кораб всеки месец. НАТО се нуждаеше от Украина, за да изтощава Русия и да му даде необходимата времева отсрочка, за да се подготви самият Алианс за голямата война. НАТО не се нуждае от лицето Тагарев, което не разбира плановете на големите началници и в примитивната си русофобия е склонен да нареди на български военни или да се опитат да потопят някой малък руски кораб, който минава близо до нашите води, или да свалят някой самолет или, без да попита, заедно с послушковците в Народното събрание, да изпрати български контингент уж доброволци в Украина. Ето защо Тагарев няма да бъде в САЩ и няма да бъде потупан и погален по рамото от началниците. Но той продължава да е много опасен. Още повече, че не всички сили в НАТО са разумни и въздържани. Американците действат разумно и хитро. Тяхната цел е вкарването на Русия в продължителен конфликт от типа на съветско-афганистанската война, но виж, британците, например, директно казаха, че искат натовски експедиционен корпус в Украина. И кой ни гарантира, че такъв корпус няма да бъде окомплектован с български войници и офицери, изпратени там от лицето Тагарев? Последствията от такова действие ще се непредвидими не просто за България, а за цяла Европа. Вероятно няма да е пресилено да кажем, че това ще доведе до обявяване на състояние на война с Русия. Война, в която американски войници няма да умират за България и българите. В това бъдете сигурни. Война, в която и Тагарев няма да поведе с личен пример, хвърляйки се с байрака срещу руските позиции. Завършилият образование си в Съветския съюз господин Тагарев вероятно ще прати хиляди български мъже на смърт, а самият той ще се пенсионира някъде на уютно местенце, например в Кенсингтън, Лондон или в Калифорния. Или може и той, като Васил Терзиев, да се ориентира към някой топъл остров.